Ден продължава. Идеи за данъчни промени предизвикаха ново напрежение между двете първи сили в парламента. Предложенията на финансовия министър не предвиждат промяна в общата рамка. Данъците на физическите лица и фирмите за следващата година се запазват. Но промените при ДДС. Предвижда се 0% за хляба и брашното да се запази само до средата на следващата година, 30 юни. След това да се върне към нормалните 20%. А още от януари 20% ще стане ДДС и за ресторантьорите и хотелиерите, предвижда правителството, но оставя отворена вратичка. Ще има преговори с бранша. Знаете оттам какви са реакциите. И още обаче предвидени промени, финансов стимул, ако дадем, забележете, информация, че някой укрива данъци или не внася осигуровки, а ако доставка стигне до нас без фискален бон, например, може да не я плащаме. И важно за пушачите, акциз ще има и върху нагреваемите изделия, независимо дали в тях има тютюн. Защо част от тези неща скараха коалиционните партньори? Добромир Николов разказва сега. Планът е ресторантьорите отново да плащат 20% ДДС, но ако в рамките на един месец убедят финансовия министър, че са готови да изсветлят бранша, ставката може да се запази 9%. Можем да обсъдим и да видим реално тези мерки, какъв ще бъде фискалния ефект, ефекта от изсветляването, и ако той е по-голям от дигането на ставката, можем да обмислим евентуално да запазим 9% ставка. Асен Василев анонсира данъчните промени при своя участие в бизнес закуска с Американската търговска камара. Първата среща с ресторантьорите вече се е провела миналата седмица, но по думите на бранша, голям процент от представителите му всъщност не са участвали. С свалянето на ДДС първия път 2020 година, прага на осигуряване беше 620 лева в държавата, ние го дигнахме на 800. Да, имаме предложения, които може да направим за вдигане отново, имаме и други предложения, които може да направим, за съжаление не сме търсени от никой. И предупреждават, че връщането на 20% ставка ще се отрази в менюто. Като управител на верига пицари, Никола пресмята, че с по-скъпите продукти ще трябва да увеличи и цените. ДДС ставката ще доведе до неизминуемо ние да вдигнем нашите цени, което ще доведе до по-висок продукт за клиента, до по-малко консумация и предполагам и по-малко събиране на ДДС. Докато от бранша все пак са готови на преговори за ставките, от ГЕРБ се оказаха категорично против и упрекнаха некоалиционния си партньор, че не е обсъдил предложението си с тях. Смятаме, че първо трябва да се възстанови диалога с бранша, да се преразгледат предложенията на бранша и чак тогава те първо да се преценява дали по някакъв начин трябва да бъдат вдигани някакви ставки. Вече е сигурно, че развръзката ще се забави. Парламентът ще излезе в едномесечна ваканция заради местния вод до 6 ноември. Това ще забави приемането както на данъчните закони, така и на целия бюджет 2024, предупреди финансовия министър. И така, финансистът Любомир Дацов е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Сега, няколко теми искахме да обсъдим с вас. Дайте първо за тези идеи за промени. Финансов стимул, ако дадем информация, че някой укрива данъци или не внася осигуровки, ама това трябва да се докаже, тук правя тази оговорка. То не е просто да отидем и да кажем, вие да кажете, Лора укрива данъци и да започне някакво разследване, а трябва да дадете някакъв документ. Или ако се касае за някаква компания, вероятно да стигнете до друго престъпление, да откраднете официален документ и да го дадете на орган. Да, именно. Вътрешна информация да изнесете. Звучи като малко донос, да не кажа много. И поне на мен така не звучи. То си е точно така. Къде се връщаме? Всъщност, хайде да не... Аз не искам да изказвам мнение по това въпрос, защото не съм и експерт, но малко притеснително и като сякаш необмислено изглежда всичко това. Аз ви обещах да не казвам соления израз, който в началото започнах, мислих да в главата да го казвам и няма да го направя, но това е голям шок, честно казано. Най-малко защото показва една линия, която се утвърди последните няколко години. Това не е първото решение в посока на изкривена представа какво общество трябва да сме. Тоест, общество на доносници на мен никак не ми звучи добре. Обаче, разбирам, нали, че това естествено, нещо действа в други държави. Аналогиите, ама той шесто управление на държавна сигурност нали, е действало на този принцип на доносници. И честото той е било много стимулирало. Има ли такава мярка в други държави? Не, хубаво е да видим. Не съм запознат, може би има. Ама какво от това? Тоест, трябва да го развиваме. Така демократични държави, разбира се. Дори демократични, някои демократични държави направо са си много полицейски държави, нали, от гледна точка на следене на гражданите си. Добре, да, експертно, защо това няма да проработи според вас? В какви ситуации не е въпросът дали ще проработи. Това е културен вододел.
какви искаме да бъдем, как си го представяме. Още повече, че как живееш. Това е мярка, която от данъчна гледна точка, според мен, няма да има никакъв ефект. Но от гледна точка на човек, на общество, на развитие, на основи, върху които стъпваш, е с голям ефект. Тоест ти да стимулираш по принцип доносничеството е за мен е обидно нещо, като изобщо като идея. Това е като, как да кажа, по филмите, които са ни учили, да минеш от страната на Робин Худ, да минеш на страната на Крал Джон. Тоест да станеш оне черния. Тоест, нали, трудно е да... Фискалният ефект, според мен, ще бъде никакъв. Това е закачка. Може би, за да се предизвикват някакви дебати. Някой ум, сигурно пиар, го е измислил това нещо, за да предизвика в край на краищата дискусия, да предизвика вниманието на зрителите. В край на краищата, вижте, от снощи социалните мрежи врат. Нали, абсолютно еднозначно. Но аз бих казал, че избирателите трябва много внимателно да преценяват и да си мислят кого подкрепят и не са извинени избирателите, които гласуват за политици, които слагат на масата такова нещо. Хайде да се влезем в... Това е изкривяване вече на съвсем друго... Разбрах тезата ви. Дайте обаче ниво. Да влезем чрез вашата експертиза, конкретно в това предложение, без да го даваме преди това да се осъжда или не, как би заработила една такава промяна, да си го представим. Една компания, която наистина приемаме, влизаме в хипотезата, компания, която не си плаща данъците. Ами, знаете ли, голямата част, всъщност, аз бих казал, че другия голям проблем е, че ние всъщност мачкаме светлия бизнес. Аз бих казал, че в повечето случаи компаниите действат нормално, плащат си данъците. Много рядко има случаите, когато компаниите всъщност целенасочено скриват. Основно компаниите, които скриват данъци, са в сивия сектор. И точно това е проблема, когато абсолютно всички данъчни мерки отиват върху светлите компании, нормално действащи сте, които и без това имат един тон проблеми, защото всичките тези проверки, изкапване на бизнеса, защото като ти се яви един такъв екип 2-3 пъти в годината да те проверява и в край на краищата, накрая ти си занулен, както се казва. И представете си го, светлия сектор се мачка, сивия, какви са мерките за изсветляване? Ми никакви. Това не е мерка в сивия сектор, защото сивия сектор обикновено плаща основно заплати по този начин. Нали, това, което се крие, спестява се от социални осигуровки. Това не е, например, една мярка, която може да посочи, това е сив сектор, не се плаща данъци, по грешен начин се плаща заплати. Основно там са въвлечени работниците, нали, с съгласието на работниците. В момента, който ти го правиш това нещо, всъщност правиш някакъв механизъм, при който плащаш на ръка на работника. Те са съгласни, за да вероятно, в голямата си част заради притискане до стената. Те нямат вероятно друг избор. Ами аз не бих казал, това им осигурява малко по-големи доходи. Ако има доходи, такава мярка, дали няма да решат да... Вижте, ако плащат изцяло социалните осигуровки, ако изплащат изцяло социалните осигуровки, това означава заплатите им да бъдат обикновено по-ниски. Така че работниците в случая са съучастници и са заинтересовани от това нещо. Това е взаимоизгоден бизнес между работодателя и между работника в големия си случай. Той не те изнасилва работодателя, обикновено идва при теб, говори и този, който е съгласен, това нещо се случва. Така че въвличането на едни хора, които участват в заверата, областно казано, според мен няма да донесе до някакъв резултат. Това обикновено трябва да те предаде счетоводителя ти. Защото работника и да отиде, той и сега има възможността да го направи това нещо. Между другото, и сега закона казва, че трябва да предоставиш така информация, ако си свидетел на престъпление в случая нарушение на закона. Само различното е, че те стимулират с тези 10% върху сумата, която се открие. Ако влезем в хипотезата обаче, вече трябва да се докаже това нещо. Има стимул над 3000 лева нагоре, 10% да, ако да, не се лъжа. Дайте да си го представим. Аз съм служител на компания, на някаква компания. Какво трябва да направя? Да се докопам до някакви документи? Обикновено това трябва... Значи това, което го прави, това трябва да е счетоводителя. Нали, иначе всички останали имат много малка възможност да предоставят официални документи, тъй като представете си в една компания, всеки е разделен на отделното парче. Тоест, само там, където се събира информацията,
а това е счетоводството или най-върховния менеджмент. Само там може да излезе тази информация, иначе всички сигнали ще бъдат за някакви дреболи. Ти няма сега как да вържиш картината. И всъщност хората, които се занимават точно с счетоводството, в един момент, ако ти имаш някакъв проблем, могат да прекопират документите, с които разполагат, или с фалшивите фактури, да, които кажете, се издават, или някакви други документни нарушения, да ги сложат на масата. Другото е висшия менеджмент на една компания в момента, който се скарат заради собственост, заплати или нещо друго, да хване да изнесе тази информация. Да, това, това не може да бъде дребен служител може в една компания. Може да бъде и съпруг, съпруга. А, да, включително. И това чух днес в ефир, даже се не, аз не съм много сигурен. Ако съпруга или съпругата са въвлечени в управлението на компанията, това е възможно. Семейен бизнес. Семейна бизнес и тогава, знаете ли, като имате предвид, че И аз се шегувам с това, което щях да кажа. Големия проблем ще бъде при земеделските производители, които са приятели на властта в момента, тъй като там повечето са семейни фирми. Дори най-големите фирми там са семейни. Пък са известни слуховете, нали, за покупката на апартаменти, коли и така нататък, не само в семейството. Добре, затваряме тази тема с обобщението, че вие като експерт, финансист, смятате, че това не е изобщо така адекватна мярка. И тя няма да изсветли сивия сектор, а ще тормози... Ефекта, но от гледна точка на това, какво ни казва като общество, това е отвратително. Би го определил. Добре. Може и да греша. Между другото, има въпроси към хората, които са дали тази идея като предложение, което да се обсъжда, така че подозирам, че ще има още развитие по темата. Аз мисля, че някой пиар го е направил това нещо. Мисля, че някой пиар, но не е финансист. Не знае, но струва мисля, че по-скоро пиарите са прокарали тази идея. Добре, ще разберем, надявам се, и повече подробности. Разбира се, темата ще проследим и през днешния ден. Сега, каним ви тук на нашата бяла дъска, защото средната заплата у нас скочи до 1957 лева. И докато се изправяме на дъската, колеги, покажете картата, която продуцента ни Димчо Йорданов каза, че е подготвил. Тя е много любопитна с средната работна заплата в различни региони на страната. Не знам дали виждате добре, обаче, господин Децов. Нашите зрители би следвало да виждат добре. Ние сме малко далеч от големите екрани, но да. Та, 1957 лева е средната заплата у нас. За полугодието. За полугодието. Какво означава това, ако сравняваме с предишни години и може би 2019, защото тази COVID-пандемия двете години някак ни връща винаги към 2019. Аз или ти пишеш? Искаш ли да пишеш? Не, не. Ама аз пиша много грозно. Не за това ме поканим. Значи, искате добре да пробвате? Айде. Пробвайте се пак. Не, аз се шегувам, но... аз си подготвих малко информация, след разбира като ме помоли. Да. Как върви и средната работна заплата на база и на инфлацията? Януари 2019 година. Средната заплата само, ето така, елате насам сега. Ето така, за да се вижда какво пишете, да. 1198 лева. Всичко се разбира. Виждам. Надявам се, значи, и нашите зрители. Да, ето. Чудесно. Благодаря и на операторите. На полугодието. Юли. Така. Окей. Окей. 2023. Колко беше? 1927. Юли 2023, 1927 лева. Лева, да. Така. Колко процента са това според вас? Колко са? Не ме изпитвайте. 48. 48%? Да. Или поне тук това, което ми показва компютър, ако правилно съм го изчислил. Мисля, че добре да ви каже господин Дацов. Вие кажете обаче. Не, момент. 60%. Уха. 60.61. Извинявайте, погледнах различението. 61%, да. 61%. Може би големия въпрос, който е, ние сравняваме всъщност какво е станало с инфлацията за този период. Това искахме да направим, сравнението на ръста с инфлацията. Нейното покачване и успокояване в последствие. Доколко се догонват едното и другото? Какво значи това? 34%? 4% за същия период. Извода какъв е? Извода е, че доходите в България поради две основни причини са нараснали изпреварващо и няма приказките за изгаряне на доходите, намаляване на покупателната способност,
просто не са истина. Всъщност, ако погледнем във времето, защото по месеци как, така? Ще видите всъщност, че основната причина за инфлацията, освен че бяха, да кажем, цените на енергията, които скочиха в Европа, е всъщност и политиката, особено по време на ковида, на правене на високи дефицити, увеличаване изпреварващо на доходите. Ако покажем пенсиите, ще видите, че, например, минималната пенсия е скочила за същия период около 92%, ако се не лъжа. Тоест, всичкият този бум на доходите в време, когато икономиката не растеше толкова бързо, имаше експанзия на бюджета и едновременно централните банки увеличиха паричната маса, обясняват всъщност защо толкова дълго време ние продължаваме да се борим с инфлацията. Иначе казано, правилно ли е да се обобщи, че доходите растат по-бързо, отколкото всъщност инфлацията нараства? Двойно по-бързо. Двойно по-бързо. Макар че това е въпрос на игра. Нали, става въпрос, това е спрямо 2019 година. Да. Но подобно нещо се вижда и с останалите години, ако ги сравним. Например, от началото на годината. Така, 23-та. Да, от януари 23-та имаме 4% нарастване на заплатата и 3,3% на инфлацията. Нали, това е CPI. И пак всъщност нарастването на доходите е по-високо, отколкото нарастването на инфлацията. Да. Същото нещо се вижда и за миналата година, ако сравним полугодието на тази година, спрямо включително 2022 година, 22% е ръста на работната заплата, спрямо 20% на инфлацията. Можем ли да правим прогнози за следващата 24-та година, като към края на нашия разговор ще добавя и още една тема, но 930 лева ще стане минималната работна заплата. Инфлацията върви в момент на успокояване, т.е. Ето на спад. Така. Ако правим индекс на годишна база. Да. Т.е. според мен тя ще дойде някъде тук в средата на следващата година, което ще рече, че това се, в момента тя е към 7,7%. Аз предполагам, че до година инфлацията ще бъде в рамките на 4-5%, ако нещо не се случи тази есен. 4-5%. А с доходите какво ще се случва? Минималната заплата, по правилото, което е разписано и по закон, ще нарасне до 930 минималната лева. Заплата. Минималната заплата е някакъв такъв ориентир. Много по-важно е какво се случва в бизнеса, с средните работни заплати. Там очаквате ли ръстове? Между 15% дават 17%. Значи, видимо в момента има успокоение, на ръста работните заплати. Най-малко ние изпреварихме много други държави. Трябва да ви кажа, че ние сме с една или две други държави, имаме такъв ръст на работните заплати. Например, в повечето държави в Западна Европа ръста на работните заплати покрива около 30% от инфлацията. Тоест, ако тук имаме 34%, да, трябваше ръста на заплатите за същия този период да бъде от порядъка ни 10, 15, 20%. И при нас е 61%. А при нас е 61%. Да, значи правилно нагъзвам нещата. Което всъщност представлява проблем, защото ние ставаме, във времето ставаме неконкурентно способни. И моята теза е, че всъщност тези процеси, сами по себе си те са продиктувани от реални неща, които се случват в икономиката. И тоест 24-та година този процент 61 за 23-та ще намалее? Не, няма да намалее. Няма ли да? Инфлацията, нали казвате, че се успокоява повишаването на доходите, изчислява, както инфлацията? Инфлацията се изчислява с умножение, не с събиране или с изваждане. Тя е 1,61 по 1,04 или 1,05. Всъщност така се прави изчислението. За доходите обаче говоря. За доходите, за повишаването същото, на доходите. Доходите. Затова казвам, че тези 61% добре, може би ще са по-ниски. Не, няма да, няма да са. Доходите ще отидат също с, предполагам, че със същия процент реално. Въпросът е темпа за нарастването какъв процент ще бъде? Дали ще бъде по-малък от този, който имаме в момента? Темпа на нарастване на доходите. Значително ще бъде по-нисък. Това имам предвид. Но това не означава, че доходите няма да растат надолу. Да, просто... да, разбира се. Темпа ще е по-нисък, ето това по-малък. Нещо, това нещо ще продължи по друг начин изменението. В този ред или на мисли... ако погледнем въпрос на крива, така? Кривата просто става ето така.
Разбрах ви. Надявам се да стана ясно и за нашите зрители. Удачен момент наистина избрахме, за да направим паралел между инфлация и повишаване на доходите. Да се върнем на масата, за да си завършим разговор, защото искам да добавя още една тема, която имахме възможността в началото на седмицата, но ще ви изложа дали вчера или онзи ден в понеделник коментирахме сливат се дните. Отлагането на еврото. Аз знам, че вие сте... човек с позиция финансиста за това, че България трябва да приеме еврото. Човека, който ръководеше първата работна група за присъединяване към еврозоната. Което не е никак хубава забележка и допълнение, да знаят нашите зрители. Една година по-късно това да се случи. 1 януари 25-та година. Резонно, разумно ли е това решение? А не, то просто отразява действителността. То не е въпрос на разумност или неразумност. Те нямат по-друго да правят. Тоест нямаше как да се напънем да се случат нещата 24-та. Вижте, няма как, защото отчитането на данните, за да те приемат, всъщност ти трябва да отчетеш данните приблизително от 6 до 8 месеца по-рано. Например, дефицита, данните за дефицита се отчитат спрямо предходната година. Тоест, за да влезем 2025 година, ще бъдат отчетени данните за дефицита за 2023 година. Иначе трябваше, ако влизахме 2024, трябваше да бъдат взети данните за 2022 година. Така. Тоест, ние ще чакаме за завършването на тази година, за да може да изпратим данните за бюджетния дефицит. Данните за инфлацията се взимат в периода към април месец. Тоест, мисля, че последната възможност беше април 2024 година, когато трябва да бъдат взети данните, за да бъдат сравнени. За нас това е изгодно, защото ние видимо не покривахме критерията инфлация, с независимо по какъв начин може да бъде манипулиран индекс или така нататък, не го покривахме тази година. Но всъщност един голям въпрос, който е с данъчните закони, с това, което ви показах, България изглежда бавно движеща се на фона на всичко, което се случва в света напоследък. Не разбираща какво точно прави, не правеща реформи и не желаеща да плаща цената на тези реформи, защото за да се движиш по-бързо, всичко това нещо си има обикновено цена. И ако погледнете в данъчните закони, още от сега мога да ви кажа, че в бюджета няма да има нищо революционно. В данъчните закони няма нищо, което да говори, че в определени сектори, в които има нужда от реформи, като пенсионно осигуряване, здравеопазване, ако щете данък смет, който отдавна трябваше да бъде преструктуриран, така че да плащаме на база замърсителя плаща, няма нищо ново. Това е общо взето извън това, което си говорихме преди малко за доносничеството. Няма нищо, което да не е една плоска линия. Скандала, който с политическите партии се оформи, е всъщност проблем на комуникация, а не проблем на кой знае каква разлика във вижданията. Благодаря ви, господин Дацов. Аз очаквам макрорамката, която да излезе на около 26 октомври, ако не се лъжа. И вече когато видим какво точно е разписано като поглед към 24-та като бюджет, ще ви поканим отново, за да влезем в още повече детали. Добре. По отношение именно на реформите и на това, за което заговорихте на финала на нашия разговор. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря ви за разяснението. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Една реклама и очакваме Евелина Славкова и Любомир Стефанов, които да влязат тук в студиото ни, за да анализираме всички играчи ясни на политическия тъпик за местните избори.